Because when we keep distance here inside, we don't have no need. The sofa is, as you prefer, you can sit on the sofa or you can sit on the chair. Ние до 3 през нощта днес към. Къде си вика от там и да му съвета? You know it very well, but I know that I'm coming from the council, because again we were until so late in the morning. Какво бизнес да бъде тази съвет? So many words were said during this council, again so many words. След тая дълга нощ до към 3 часа българско време обсъждахме проблеми, които са от десетилетия в региона, но огромната работа, която бяха извършили и канцлера Меркел от немското председателство, Шарон Мишел, Урсула фон дер Лайен и много други колеги, които работиха през последните седмици. Мисля, че успяхме да намерим един сравнително добър баланс, който хем да защити нашите членове на европейското семейство Гърция и Кипър, хем в същото време, що каса и митническото споразумение или митническия съюз, да даде до декември възможност и на Турция да предприеме действия, с които след това да задълбочиме сътрудничеството, а да не се отива на санкции. Относно войната, защото то е война в Нагорни Карабах, всички сме категорични, незабавно да се премина към диалог и се спрат незабавно военните действия. Що се касае до Беларус, сме категорични, че включително Европейската комисия трябва да се подготви с финансово-икономически план за демократичното развитие на Беларус и подкрепяме демократичните сили там. Категорично осъдихме травянето на Навални и държиме и агенцията, която е по химическите оръжия и съответно виновните да бъдат наказани. Разбира се, сега ще дебатираме и равнопоставеността ни в отношенията си и търговските, включително с Китай, но темата, която много благодаря на съвета, че ще разгледа, това е и общите автономни решения на Европейския съюз като цяло относно COVID-19. Аз продължавам да считам, че ние относно цялостното медицинско оборудване, включително ваксини, лекарства и разбира се болнично такова, трябва да бъдем абсолютно автономни като Европейски съюз от вноса от трети държави, още повече ако имаме по-трудни политически отношения с тях. В това отношение България е готова да се включи с това, което реорганизира като своя продукция, защитни облекла, маски, шлемове, респиратори и всичко останало, което касае този процес. Благодаря.